11 май е денят за прослава на просветителското дело на светите равноапостолни братя Кирил и Методи. На следващия ден, 12 май, българите изпълняват ритуали за умилостивяване на Герман Градушкар. Светите Кирил и Методи дават на славянските народи светлината на евангелското слово чрез писменост на роден език. Константин Кирил философ е създателят на глаголицата. С това поставя началото на голямо просветителско и книжовно дело. Заедно с брат си Методи и учениците си, те превеждат от гръцки език някои от най-необходимите за богослужението в книги. В Моравия, по молба на княз Ростислав, помагат за утвърждаването на славянската църква. През 867 година славянските първоучители защитават делото си пред папата в Рим. Кирил се разболява и умира в Рим на 14 февруари 869 година и е погребан в базиликата Свети Климент. Методий продължава своята проповедническа и просветна дейност сред западните славяни до смъртта си на 6 април 885 година. Делото на Кирил и Методий е продължено от техните ученици Климент, Наум, Сава, Гораст и Ангеларий. От църквата солунските братя се честват заедно на 11 май. Успението на Свети Кирил е на 14 февруари, а на Свети Методий на 6 април. Като единонравни на апостолите и учители на славянските страни, богомъдри Кириле и Методие, молете владиката на всички да утвърди славянските народи в православие и единомислие, да умири света и да спаси нашите души. Добра среща, приятели! Повод за нашата телевизионна среща днес е празникът на светите братя Кирил и Методий, 11 май. Този празник възниква през далечната 1851 година по идея на Найден Геров и Пловдивското епархийско класно училище. От 1863 година 11 май се установява като църковен празник на светите равноапостоли. След освобождението, празникът започва да се отбелязва и във всички училища в България. По-късно в празненствата се включват и университети, читалища, музеи и библиотеки. Честит да е празникът ни днес!
това хубаво дунавско хоро, сега следва да преминем към втората част на днешната ни среща. Днес ще ви разкажем за някои от народните традиции, изпълнявани в тези дни от месец май. Ето ни и в фолклорната част на Да сме живи, да сме здрави. Тук ще стане дума за Деня на Герман, един от четиримата градушкари. Празникът се отбелязва на 12 май. Представите на старите българи, градушкарите са четирима – Герман, Вартоломен, Елисей и Видо. От тях Герман се счита за главния градушкар. Неговият празник се чества за измолване на дъжд и за предпазване от градушка. Как се измолва дъжд? Участници в обичая Герман са момичета, в по-редки случаи възрастни жени. Те приготвят основния обреден реквизит. Това е обредна кукла от кал, глина или пръст, взети от брега на най-близката река. Фигурката, наричана Герман, се възприема като мъртвец. Окичват я с цветя и я погребват, спазвайки всички важни моменти на погребалния обичай. Вярва се, че след изпълнението на този обичай ще завали дъжд. Ако дъждовете обаче са прекалено силни или проливни, куклата се изважда от гроба. В деня на Свети Герман, 12 май, никой не бивало да излиза на нивата по никаква работа. Това се следяло зорко и се изпълнявало от всички. И ако все пак се случи да завали градушка, то хората вярвали, че някой от селените е излизал тайно в полето.
Обичай, който по своята същност стои много близо до Герман, е пеперуда. Мисията на пеперудата е да измоли дъжд при дълго засушаване. Как изглежда този обичай в хисарското село Старо Железаре, вижте сега. Този обичай се играе обикновено късно през пролетта и лятото, когато има засушаване. Изпълнява се от девойки, напътствани от възрастни жени. Характерното за Старо Железарие, че се изпълнява от три девойки – Първак, Сирак и Старсак. Айди, Булка, готова ли си? Готов. Здарови ти! Че его песента се чува от кумшиите. Летяла е пеперуда, дай Божи дъж, от орачина копачи, дай Божи дъж. Летяла е пеперуда, дай Божи дъж, от орачина копачи, дай Божи дъж. Присъствието ми в рубриката Народна загадка означава, че имам въпрос към вас. Чуйте го. Наименованието на кой народен празник произлиза от думата спасение? Отговорите ви на загадката за месец май очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdzmaimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на май. Осми балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. И за осмото издание на шампионата Хисаря ще посрещне стотици творчески колективи за фолклор от различни краища на България и Балканите. 6-10 юни 2019 година. Организатори: Еврофолк Академи, община Хисаря, Народно читалище Иван Вазов, 1904. Под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Еврофолк Жива вода. Фолклорна надпревара, но и празник на приятелството. Среща на опита, но и на младостта. Триумф на таланта и духовността. Заповядайте! От 27 юни до 7 юли 2019 година бъдете част от 11-ти Европейски шампионат по фолклор Еврофолк, ежегодно провеждан в едни от най-красивите селища на българското Черноморие – Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас.
И тази година фолклорната надпревара ще включва образци от съкровищницата на европейския фолклор, класни и завладяващи изпълнения. Благодарна публика, престижни награди и телевизионна слава очакват най-изявените участници. 11-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! Преди да се разделим, приятели, ще ви поканя да гледате Да сме живи, да сме здрави и на 21 май, когато ще посветим предаването на Свети Свети Константин и Елена. Сега ви пожелавам прекрасни майски дни с много слънце и от време на време, защо не е хубав пролетен дъждец, но без градушки. Иначе Свети Герман да ни е на помощ. Довиждане!